Момче, трябва да го щупиш, за да видиш какво има вътре. Така няма ли да спре да работи? Това няма никаква логика. Не е часовник. И какво има вътре? Тайна. Искаш ли го? Не, благодаря. Не си купувам неща, а после да ги чупя. Без дори да знам за какво. Последната година протестиращи днес изказаха твърдението, че зачестелите случаи на самоубийство са следствие от ваксината, която преди 5 години... Някога случвало ли ви се да си мислите колко много време бихте спестили, ако можехте да не спите? Е, аз го можех. В това време никой вече не спеше. Изобщо. Денят никога не свършваше, макар че имаше и тъмнина. Нямаше го новото утро, в което да продължиш различен. Ако някой не може да оползотвори времето, което му е било предоставено... Но пък никога не се изморявах. Можех да правя всичко, което си мислех, че искам. А неща за правене имаше, особено след като работех двойно и ми плащаха двойно, можех да си позволя много повече, отколкото преди. Изобщо стандартът на живот рязко се покачи, след като ваксината против СЕМ бе световно призната. И приета. Извинявай, помислих, че искаш да скочиш. Знаеш някой, който е скочил така? Не, само съм чувал. Хората се самоубиват всеки ден. Теб какво да касае? Сериозно ли? Извинявай. А, ти какво правиш тук? Ще скачам с бънджи от високия мост по-надолу по реката. Сигурно го знаеш. Какво? Нищо. Скучно ли ти е? Аз правя много неща. Ами аз ще тръгвам. Чао. Добре ли си? Нищо ти няма. Чакай! Ти какво ще правиш? Никого изобщо би му хрумнало, че е добра идея да направи куче с глава на заек за играчка. Не знам. После трябваше да обяснявам, че изобщо не съм рисувала такова нещо. Ами просто те така са го видели. Но! На тях вече им хареса и се произведе. И тебе ли те пишеха като дизайнер? Ти сигурно си отказва. Азис. Какво беше това? Нищо.
ти какво работиш? Помниш ли сънуването? Да, все пак беше само преди няколко години. Помня как сънувах неща, които по някакъв странен начин се свързваха с мен и живота ми тук. И ми помагаха. Катя. Мишо, какво става с теб? Как си? Мама, татко, много. Това е единственият сън, който си спомням. Просто страх. Наистина ли те е страх от това? Не. Сигурно е нещо подсъзнателно. Какво? Къде да знам? Аз ще тръгвам. Беше ми приятно всъщност. Защо ти би съжалявала мен? Мишо? Ей, какво става с теб?
Помниш ли? Ела. Мисля, че разбрах отговор на въпросите какво ме плаши. Беше някак абсурдно и неестествено ти да свършиш така. Нямаше да има никакъв смисъл. Също както в съня ми, всеки мой близък, който би ми помогнал, ми подминаваше като нещо гадно. Беше... да, неестествено. Разбираш ли ми изобщо? Имаме ние същи кошмари. Няма ли да ядеш? Къде беше толкова време? Чакахте с дни. Заплашиха да ме уволнят. Сериозно? Много смешно. Кажи наистина, къде беше? Различно. За малко ме задържах в едно район. Защо? Нали знаеш крайния квартал до планината, където никой не живее вече? Какво за него? Ми, хода там от време на време и явно това е подозрително. Добре, защо не искаш да ми кажеш какво правиш там? Да не мислиш, че не виждам как зяпаш охранителните камери? Как се опитваш да вървиш извън обсега им? Не разбирам какво изобщо търсиш. Там няма нищо. Освен стари, празни блокове. Защо тогава насякъде има камери? Защо? За сигурност, защо? За такива като тебе, дет се лутат по забутаните улици. Без да мислят на кого ще попадна. Защо се опитваш да останеш скрита от камери? Чуй ме! От града ли искаш да излезеш? Без да те видим. Защо? Да не казваш, че няма да ме последват, ако ме видите. Ти как изобщо си въобразяваш, че ще оцелееш сама в планината? Виж, разбирам те. Виждам, че ти е трудно тук. Но всички се приспособяваме. И на мен ми е трудно. Но какъв е живота? Просто така си е трудно. По принцип. Без значение с каква цел. Цел. Моята цел е да те пази. И мислиш, че така ти се получава. Значи, това ти е третия път, в който те хващам да обикаляш там. Ако се случи отново, ще бъда принуден да се обърна към някой, който ще ти помогне по-настоятелно. Разбери, че се опитваме да се погрижим за теб. Не искаме да свършиш като другите, дето едни се изпотровиха, други се хвърлиха от някъде. Наистина. Тогава ме остави. А защо мислиш, че някой би искал да те спре да излезеш от града? Защото това би застрашил начина, по който живеем в момента. Как? Наистина ли си мислиш, че няма как отново да спим? Така действа ваксината. Именно. Какво именно? Кажи ми за какво говориш. Не искам. Защо? Аз се махам. Чакай. Къде? Знам какво си мислиш. Че няма как да променя нещата. Но аз не вярвам. Не вярвам, че с една инжекция човек може да се промени завинаги. Трябва ни става ваксина всеки ден. Във водата, храната. Освен това, трябва да има такива, които са отказали. Ще ги намеря. Ела с мен. Престани, ти побърка ли се? Това е нещо сериозно, не е някаква игра. Ти си този, който си мисли, че си играе. Е, не е ли така? Какъв е планът? Да вдигнеш бунт и да освободиш всички от конспирацията? Не. Аз не искам да живея повече така. Естествено смятам, че и другите трябва да знаят истината. Но всеки сам си прави избора. Включително и ти.
убийствата са скочили двойно в сравнение с преди 5 години, протестите срещу новия начин на живот набират сила. В отговор на протестите обаче, столицата е покрита с лозунги, като само силните ще оцелеят и няма връщане назад. Докъде ще стигне този сблъсък и има ли решение? Държавата отпуска 1 милион лева за назначаване на психолози, които да помагат на потенциално... Сигурна ли си, че няма по-лесен начин? Да се промукваме така е много по-подозрително. Няма как да излезем от града просто така. Доклад ли искаш да ти напиша? Защо не продължи към планината? Защо не си обикалил и никой не те е спирал? Защото не исках да ме засъкат охранителните камери. Сега, наистина ли е такова голямо значение? Да, има значение. До кога ще ме караш да се държа така, сякаш трябва да ти се доказвам? Това просто ме е било страх. Доволен? Защото те не срам не го кажеш. Какво си представиш, че ще си помисля? Ей! Не знам как се казваш. Дара. Дара. Мислиш, че е изгубена. Аз съм Самуил. Стойте там, където сте и не мърдайте! Бягай! Дара! Какви са заповедите? Стреляйте, ако не се предадат. Повтарям, стреляйте, ако не се предадат. Спрете ли ще стрелям? Спрете ли ще стрелям, казах!
Знаеш ли какво каза дядо ми, когато знаеше, че си отива? Понякога след като човек заспи, се буди някъде другаде. А сега се събуждам, Дара, така че не дей да плачеш. Някой ден можеш да затвориш очи и да ме срещнеш.